Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Vintage Sound Factory. Доста закъсняхме, но бяхме малко натварени. За сметка на това, днес сме ви подготвили нещо изключително интересно, защото на гости ни е Александър Милковски, когото аз съм виждал последно преди, може би, 12. Кога бяхме ние последни записи, които правихме? 20 години. Стига де! 2006. Не са 20. 2006, да. Формалният пол, поради който Сашо е тук, е малко тъжен, но животът е такъв. Това, че майка му, Валентина Александрова, за съжаление вече не е между нас. Валентина Александрова, аз познавам така доста бегло, но се запознах тия дни с нея малко по-отблизо, понеже Александър беше така добър да ни предостави изключително богатата колекция от плочи с класическа музика. И аз там така първото нещо, което чух на грамофона, който е тук много близо зад камерата, една от плочите с камерна музика. Сега на мен ми беше интересно начинът, по който е записан тогава. Но започваме ще се върнем доста назад, до времето, когато тия хора, баща ти, въобще семейството са били млади и активни музиканти. В едни времена, където образованието е било такова, че е създало стойностни хора, такива съвременни музиканти, които са слезли от там. Въобще, може ли да направиш въобще някакъв паралел между начинът, по който си живял и образованието като музикант, който си получил тогава, с съвременната действителност, да го кажем? На първо място аз исках да стана автомобилен състезател и в никакъв случай нямах дори малко желание да се занимавам с музика. В никакъв случай. В такава среда много хора биха мечтали да живеят в такава среда и да тръгнат по тези дири, по тези стъпки. При мен най-важното беше автомобила. И като видя отворен капак някъде в махалата, веднага тичах натам. Добре, оставяме това на страна. Между другото, една запитая да направя. Тук аз съм бил в автомобилен тим. Аха. Но така и не станах активен състезател, просто бях много малък тогава, 13-14 години. Да, аз успях даже да бъда... Така че и двамата имаме малко бензин в гръбта. 12-та и 13-та година, благодарение на един ентусиазиран пианист, музикант Георги Гаджев, който е навигатор на Георги Гераджиев, успях даже да бъда и в 12-та и 13-та година имах екип на Рали Хеброс, което поне една мечта се изпълни. Участвал съм в рали като навигатор в открито рали. Тоест за непрофесионалисти, на малки, на къси разстояния. Добре, значи, искам да направя едно уточнение. Много е любопитно, че и Валентина Александрова, и Алексей Милковски не произхождат от семейства на музиканти. Странно, но това е истина. Аз съм изненал много. Да. Няма, значи, това са едни, техните родители са едни хора, които са много далеч от музиката. Да, като любители, може би са имали така, не може би, а са имали увлечение към китара, към акордеон. А те с какъв произход са? Значи, и по майчина, и по бащина линия, моите дядовци са емигранти от Октомврийската революция. Това са потомци на руски дворяни, които са били принудени да напуснат в този период първата вълна 18-19 година, 1918-1919 година, и както много десетки хиляди са минали през България, много от тях са тръгнали към Западна Европа, някои отвъд океана към Аржентина, Уругвай, Парагвай, други са останали в България и така
Моите две баби, по майчина и по бащина линия, са българки. Така че това е. Но отново повтарям, значи да го наречем, че те са първите, моите родители са първоколяно музиканти. Тоест, но все пак родът ти е бил, как го кажем, аристократичен. Не смятам, че е нещо изключително. Те не са единствените, които нали, не произхождат от музикантски фамилии, а са били посветени, отдадени и бих казал и за двамата, и за Милковски, и за Александрова, че те бяха едни много добри изпълнители с много хубави качества, което е дар от природата. Значи, майка ми беше много упорит човек. Да, това го знам, защото тя е била човек. преподавател на Ани Василева, която знанието, което тя ги е получила от нея, сега пък има възможност да ги предаде по-нататък на следващото поколение. Наричал си Панчо Владигеров Чичо Панчо. Или дядо Панчо, го казвах, да. Имах така възможността покрай неговия внук, Панчо Владигеров младши, да беседвам с него даже така. За съжаление, това не се повтори, тъй като няколко месеца по-късно той почина. Много ми е мъчно, защото той беше много интересен човек. Даже с неговия хумор, по някой път саркастичен, по някой път леко циничен. Той беше изключителен човек. И не напразно го наричат патриарха на българската музика. Сега някой ще каже, да, добре, айде стига вече тези метафори, тези сравнения. Добре, всеки има право да го определи по свой си начин, но аз употребявам това, което много хора споделят, патриарха в българската музика, класическа музика. Той беше един изключителен композитор. Мога да го сравня с Рахманинов, който за мен е един гениален композитор, който е равностоен и в малките форми, и в вокалните, и в симфоничните, и в концертните, смисъл солови произведения. За мен Рахманинов е феноменален композитор. Това е лично мое мнение. Да, един друг гениален, това е Игор Стравински. Имах... Това е мой любимец. Да, 71-а. Между другото, знаеш ли как го открих Стравински? Едно интервю с Дюк Емънтън. Пианист. Да. Джаз пианист и говори и в един момент казва: тая тема беше от ония Руснака, ония от Качения, как се казваше? Стравински. И аз тогава реших да видя за какво става въпрос. И започнах така. Имам сериозна колекция от музика на Стравински. Нали, трябва ти време и някакви натрупвания, за да можеш да вникнеш в нея, за да разбереш. Но искам да се върнем на Панчо Владигеров. Между другото, братя Владигерови записаха тук част от за последния си диск на скоро няколко месеца. Константин и Сашо. Да. И те също така много забавно, много приятно се работи с тях, имат много хубаво чувство за хумор. Не съм виждал много отдавна. Изключително бих го определил по-скоро английско чувство за хумор, с много тънък сарказъм. Освен че хубавата музика, беше много забавно да се работи с тях. Да. Да се върнем пак към твоето детство, което ми разказа вчера за ония така идеалистичен епизод с това място, където музикантите си имали място, където почиват и там се събирали този и този. Тодоре, това са едни изключителни спомени. Те са много хубави спомени, те са много позитивни и се ги припомням често с удоволствие, не защото остарявам, а защото те бяха много стойностни, много полезни в моя живот, тези контакти с десетките творци от няколко поколения в българската класическа музика.
Мога много да говоря на тая тема, защото много дълги години, благодарение на майка ми, която беше член на Съюза на композиторите, а защо беше член, без да е композитор? Той има ли друга жена, която е? Възможно е, възможно е. Майка ми имаше така предимството, честта да бъде първа изпълнителка на някои произведения, които пишеха за нея. Някои го съобщаваха, че са го написали за нея, повечето не го съобщаваха. Аз даже имам едни подозрения. Майка ми учила при Пипков, при Хаджиев. Аз имам даже едни подозрения, че факта по повод първата постановка на Лудгидия, операта Лудгидия, факта, че тя е поставена в Пловдив, мисля 59-та година, мисля, че тя е написана именно за да изпълни Валентина Александрова ролята на Зорница. Баща ми, по съвпадение на обстоятелствата, е Поп Матей. Тя не е централна роля, но има интересно присъствие. Един изключителен Осман Бей беше Никола Смочевски, както и в други роли. И аз самия, това ми беше на мен дебютната роля, когато ме приеха в Пловдивската опера през есента на 1982 година. Това ми беше дебютното изпълнение. Вкараха ме в тази постановка. Тя тогава не се изпълняваше много често, но и в тази постановка съм имал възможност да участвам обграден от Любомир Бодуров, Кадията, Никола Смочевски, Беят. Даже сме излизали и в Батак, ясно по какъв повод, с тази постановка. Така че връщам се на онзи период от 65-та до към 80-та година, в който аз всяко лято, благодарение на членската карта на майка ми, имах възможност да почивам горе-долу 18-19 дни на, да го наречем, комплекса на Съюза на композиторите. Това е на Владайската пътека на Витоша. Едно прекрасно място, 3 къщички, различни по обем. В повечето от стаите имаше пиана, защото хората, които идваха там, почивката беше условно казано. Работеха всички. Аз съм присъствал, когато Кюркчийски си дописваше партитурата, когато Жул Леви си дописваше партитурата за поредното произведение. И аз съм бил там, в стаята. Просто така съм стоял и съм чувал звуците от пианото. И беше много интересно. Вместо да караш колело навън? Там няма къде да се кара много колело. Там играехме на индианци, ритаха топка някой и така. Беше много интересно. Значи, аз сега не мога да изброя десетките хора, които са били там, с които съм се запознавал. Това беше изпълнителския, композиторския, сега, да не кажа да не се повтарям пак да кажа елит, но да, това бяха най-прославените музиканти, инструменталисти и композитори и теоретици в България в този, пак повтарям, периода, за който говоря, 1965 до към 1980 година. Тоест ти си имал възможност да бъдеш в една среда, която няма как да не е предопределила бъдещето ти. Да. И това по-скоро е било основа за израстването ти, а не самото образование. Как определяш образованието от това време? Образователната система, да. Тогава. Даде ли ти нещо на тебе? Научи ли те на нещо? От това време. Говорим за тази система, която за нищо вече не става, която караше децата едва ли не на сила да учат, имаше дисциплина. Това какво ти даде на тебе?
Значи аз не съм против дисциплината, защото... Не казвам дали си против или... Всеки си има някакво мнение. Сега решихме, че децата трябва да не ги натискаме толкова, да ги оставим спокойно да се развиват. Всеки си има мнение по въпроса. Въпросът ми е, какво ти даде тази система на тебе? Тя ми даде, как да кажа, порядък в действията, някакъв тип, пак казвам, дисциплина, защото тя може да бъде творческа, може да бъде личностна, нали? Не е обязателно. Дисциплината не е само в казармата, нали? И не само там, където има униформи. Това нещо помага по принцип за самоосъществяване, за предпазване от разпиляване. Бих казал, че това, което днеска се практикува, не е правилно. Това е моето мнение. Добре, искаш да ми кажеш. Аз малко ще те понасоча точно към момента, в който искам да говорим, защото от една страна музикант трябва да има его. Нали, няма как да се справиш през 100 човека и да кажеш, аз ще ви направя нещо, което ви не може да направите. Трябва да има его. Това музикантът е творец или интерпретатор, или създател на музика, няма значение, той е някакъв творец, трябва да има свобода. В един момент една образователна система, която го ограничава във всяко едно направление, произвежда такива величия, като майка ти, като баща ти и като всички тия хора, които си бил на Витоша на почивната станция. Тодоре, значи, ще се опитам съвсем накратко да кажа за баща си, защото не защото ми е баща. Аз бих казал същите думи за Ален Делон, за Белмондо, за примерно Гена Димитрова. Значи, той беше явление. По стечение на обстоятелствата, той е живял във Франция 10 на години до началото на Втората световна война. Там е бил в юношеския кавалерийски корпус на Военната академия Сен-Сир, тъй като неговия баща, с когото аз не успях да се срещна, неговия баща, Пиер Милковски, той самия бил участник в Първата световна война, след това е бил в корпуса на генерал Дроздовски, който се бори срещу болшевиките, както много хора. И естествено, момчето да следва малко тези коловози, не е задължително, но е желателно, именно заради израстването и за дисциплината, която помага не само на седлото, на коня, и апропо, тези няколко години прекарани във Военната академия Сен-Сир, след това способстваха Алексей Милковски да участва в няколко филма, много малко хора го знаят това, именно в роли, които изискват яздене на кон. 59-та година ние сме на почивка в двореца на румънската царица Мария, до Балчик. Пристига, след поредния снимачен ден, пристига един екип, чехословашко-българска продукция, Легенди за любовта по Назъм Хикмет. С така уморени от работа и с овесели носове. Какво става, хора? Те се познават, нали? Артисти, драматични, филмови, режисьори. Какво става, хора? Дайте да пием по... Алеша, утре имаме снимки на открито и няма кой да дублира Андрей Чапразов в сцени, които изискват обязване на кон. Баща ми казал, аз мога да помогна. Чакай бе, ти си оперен певец, как ще помогнеш? Да, разбира се. Ама наистина. Добре, утре в 8 часа, даже може би било и по-рано заради слънцето, ела да те гримираме, да облечеш неговия костюм и така. Значи стига се до там, че той не само, че дублира Андрей Чапразов, а и му дават роля. На следващата година екипа пристига наново, за да снима. Този път са снимали в Созопол. Лабакан се казва филма. И отново го взимат. И много интересно, 63-та година подготвят за снимки филма за цар Калоян.
Веднага го извикват баща ми. И той получава една не много голяма роля. Това е маркиз Жан Дюбуа, който е много близък съратник на Балдуин Фландърски. На всичкото отгоре режисьора имал идея баща ми да изпълни една рицарска балада на френски език. Обаче, след като узнават за това, тези намерения от комисията по цензурата, казват, айде, стига сега, няма да правиме метани, поклони на завоевателите. Така, това е четвъртия кръстоносен поход. Те не са завоеватели, но някои са останали в България. Един барон остава в Асеновград, един барон остава Луи де Бов, гара Бов в Мездра, пътя за дефилетите. Въобще... Това е на негово име, да. Въобще... Така, тези кръстоносци, другите си продължават обратно към Западна Европа. Добре, да се върнем. И така, баща ми попада в киното благодарение на тези няколко години във Военната академия Сен-Сир. Той завършва, де-факто, той е учил цигулка, но с обратна постановка. Левичар. Не го взимат в музикалната академия, майка му казваше именно поради тази причина. Тогава го посъветва един професор Илия Йосифов. Казва, бе, Алеша, знаеш ли, търсят в хора на операта, иди и яви се там. Апропо, баща ми е учил година и половина право, но тъй като са свършили парите, вече не е имал възможност. И така попада в хора на операта и оттам нататък мога да разказвам още. Останалото е история. Останалото е също. Каза ми за майка ти, че тя е била така много пристрастена, не знам дали това е точната дума, но е предпочитала камерните. Като най-голямо предизвикателство. Не мога да кажа предпочитала, но отделяше много голямо внимание и време в продължение на 35 години, може би, а може би повече. От 55 година са първите с Снежина Гълъбова, Мир на душата й. Двете работиха... Снежина Гълъбова не е ли... На професор Боян Лечев, съпругата, майката на Иван Лечев от ФСБ. С Снежина Гълъбова те работиха от 55-та, т.е. аз още не съм бил роден, до 90 или 91 година бяха последните им концерти. Това е един доста дълъг период. И като си ми предвид, че майка ми напусна Пловдивска опера, точно в деня, в който навърши стажа си. Тя не остана нито един час повече и не се върна да участва в спектакли. Тя продължи като преподавател в Музикалната академия, професор по класически вокал и така се пенсионира 2005 година, не като оперна артистка, певица, а като професор по пеене. Исках само да се върна отново на баща ми, тъй като говорихме за нейната упоритост и за баща ми. Това го е разказал Михаил Попов. Той е учил малко при Михаил Попов, един от големите български баси, който е типичен носител на италианската школа, белкантовата. Един ден, по време на спектакъл в Софийската опера, един от певците просто засича на сцената. Баща ми довършва действието от хора, след това го обличат, гримират го и той довършва спектакъл. Това, което даже не мога да си го помисля, как са реагирали хората, какво е било, що е било. И тогава Михаил Попов го взима да учи при себе си. Баща ми е учил пеене 6 месеца. Баща ми не е завършил музикална академия и няма висше образование. Но за 10 години активен творчески живот, той направи това, което много хора не могат да го направят за 30 години. Уви, болестта го свали, той почина на 42 години, 1967 година. Последният концерт, който имал в първо студио на Радио София, двама души са го извели и са го оставили до Рояла, той се облегнал на Рояла и така е изкарал концерта в първо студио. И той беше единственият артист, удостоен 2 пъти с Димитровска награда. Не говоря само за музикант, за оперен артист въобще.
едната роля, за която получава е Кецъл от Продадена невеста, другата е Мелничарин на Дъргомишски в Русалка. Много изяви има, много. В Будапеща го карат да участва в Княз Сигур. Той във влака научава ролята. Те са го чули само концертно изпълнение. Той във влака научава ролята и отива там и казва: да, но аз тук излизам на кон. И те му докарват и кон на генералната репетиция в Будапеща. Годината е 56-та, мисля. И още не са жалени средства за такива неща. Да. Като знам какви са цените били на костюми и на постановки, въобще тогава. Ние говорихме за една много хубава постановка на Георги Първанов, Гец, на Борис Годунов в Пловдив 71 година, мисля, че беше. Сезон 71-72. И аз обясних за какви костюми става дума. Всичко беше ръчна изработка, с максимално натурални материали, с много труд, много скъпи, изключително скъпи. Аз сега не искам тук да отварям тази скоба, защото някои хора няма да ми повярват. Добре, това си е техен проблем. Кажи. Да, значи костюмите, само костюмите на Борис Годунов струваха 25 000 лева. При условие, че в тези години една от скъпите коли, може би най-скъпата Волга. Чакай, по ние години една буксонера в Тракия струваше 4700 лева. То май нямаше още Тракия тогава. 71. Да, точно тогава започнаха да строят точно така първите блокове. Голям апартамент 100 квадрата беше някъде в порядъка на 9000, 9500, 10 000 лева. И то не панелен апартамент. Монолитно строителство. Някой може да ме апострофира, да каже: не бе, ти не си прав, не е така. Добре, да допуснем. Нека да бъде малко приблизително, но страшни средства. И то не в София. Нали? Ние знаем всички, че винаги столицата е с приоритет. Не само в изкуството, в културата, в много направления. И това е, може би... нормално, да. Да, нищо подсъдно няма в това. Тази постановка беше направена с много масово участие, допълнителен хор, много богат миманс. Аз тогава участвах с мои съученици, с мои връстници, хора, с които от деца се познаваме и с които завършихме даже в музикалната академия. Беше страшно интересно. Беше направено много пълноценно. Много, как да кажа, много полезно и за артистите, и за публиката. Какъв контраст се замислих тогава. В ролите са били деца. Аз си спомням един епизод, който ми е разказвал или Бобо, или Андрей, нали, които... Ние бяхме заедно на сцената в Миманса, да. Когато паднала една колиса... Лето 681. Да. И лето 890, пардон. И но толкова хора са били... Да. Това изкуство, видяли са го отзад, видяли са го отстрани, запалили се. Някои други не. Ние също участваме. Сега мисля, че е така една по-затворена система, която малко трудно допуска. Не знам как е. Искам да те питам нещо друго. Какво е такива велики хора? Примерно майка ти да направи палачинки. Също ли като си бил дете, майка ти си е правила палачинки? Не. Никога ли? Майка ми не умееше да готви поради разбираеми причини. Значи тя беше много ангажирана с работата си и тя отдаваше всичко и подчиняваше всички около себе си на тази идея. Да създава, да работи, да се развива. Връщам се отново на камерната музика, от палачинките към камерната музика. Тодоре, нейният диапазон беше от Монтеверди до Прокофиев, до Шостакович. Дали? Това е един страшен диапазон в вокалната музика, вокалната практика. Десетки програми. Разбирам, ние оставаме време за... Хуго Волф, Макс Регер, Малер и така нататък. Това са неща, които аз споменах нещо и съм го казвал не един път. Две артистки оперни си позволяваха, се престрашаваха и бяха упорити да правят камерна музика паралелно с оперното участие на сцена. Това бяха Лиляна Барева от Софийската опера и Валентина Александрова от Пловдивската опера. Дълги години. Десетки години никой не излизаше. Или имаше такива, пак вероятно
изпускам някои моменти. Да, имаше оперни певици, не певци, мъже, певици, които правиха камерни концерти, но извинявам се, те не бяха оперни певици, извинявам се обърках. Те се занимаваха само с това. Те просто, няма да споменавам имена, някои от тях бяха преподаватели в музикалната академия, но тези двете жени съчетаваха оперната сцена с камерната. Това е много трудно, защото ти не правиш един концерт в сезон. В сезон правиш минимум 10, 12, 15 концерта и то на различни места в България. Говорим за изпълнение на... Аз имам някаква малка представа, защото видях част от библиотеката, от нотната литература. Да. Както и плочите. Тия плочи, които са тук на 4-5 метра за тебе в един шкаф, въобще оставаш ли време да слуша музика? Да. Тя слушаше много повече симфонична инструментална музика, отколкото вокална опера. Което, между другото, е мое правило при певците. Да. Тя не слушаше вокалните произведения, дали ще бъдат те оперни или в камерния жанр, за да вземе от тях нещо. Защото има колеги, които много активно слушат произведения, даже това, което им предстои да направят в близко време и се опитват нещо да използват от това, което са чули. Аз лично, като оперен артист, в живота си единствен път прослушах едно изпълнение и то след като започнахме вече репетициите на голяма сцена с оркестър, просто за да сравня. Аз никога не съм слушал оперна музика, за да взема нещо. Пред мен бяха нотите, корепетитора, ансамблови репетиции, диригента и това беше достатъчно. Единствен път, когато в Чехия правих Любовен еликсир, Дулкамара, аз чух запис и то след като вече беше приключил този работен процес в малките пространства, Дулкамара в изпълнение на Евгений Нестеренко. Това ми е единственият случай в живота, в който аз съм прослушал нещо, което ми предстои да изпълнявам. И мисля, че не ми беше необходимо. Аз разчитах, аз вярвах на хората, които се занимаваха с подготовката на тези спектакли. Майка ми също така, тя не прослушваше тези вокални десетки произведения, стотици, за да почне да имитира, айде да го кажем направо, да извлича нещо, което да използва. Не. Всеки артист, инструменталист и певец, той носи в себе си своето. И не е нужно да се опитва да бъде някой друг. Просто няма как. И не е нужно. Пак повтарям. Тембъра на гласа, маниера на звукоизвличане. Разбира се, това са неща, които се усвояват, които с годините стават рутинност. Аз тази дума не я използвам в лошия смисъл. В изкуството трябва да има рутинност, за да може човек да освободи рутинност по отношение на техниката. Техниката, така наречената белкантова техника, или включим клавирна техника, или... Това са неща, които помагат на изпълнителя да изпрати съзнанието си в една друга точка, която вече е интерпретация. Значи рутинността по отношение на техниката, на звукоизвличане, тя мисля, че помага. И трябва да я има, и трябва да бъде отработвана. Това е лично мое мнение. Ето, гледам тази прекрасна жена и така... Един пример. Да, става въпрос за Марта Аргерич. Да. Чието инструмент, един от инструментите, които е ползва за репетиция, е тук на 2 метра от нас. Така е. Да, това е невероятно. Просто, между другото, аз, когато видях това пространство и нещата, които са тук, нямам думи
Просто това трябва да бъде използвано много пълноценно и много, много активно и Ами, все повече хора знаят пътя до тук и все по-трудно ни става да успяваме да свършим работата. Може би ще трябва да увеличим екипа в скоро време, но това не е толкова важно. Значи ти, освен че си бил запален по автомобилите, аз вчера разбрах за пръв път, че така имаш някакъв много сериозен афинитет към историята, защото ми разказа една така твоя, може би, теория някъде за един много, много голям музикант, диригент. Би ли разказал? Тодор, аз това го четох някъде. Аз не мисля, че то е покривно и много хора биха могли да го намерят по някакъв начин. Айде, пак ще... Интернет, добре, интернет. А как съм живял без интернет, не знам. Толкова много книги сме прилиствали в живота си и сме ги държали в ръце и сме имали някакъв контакт с буквите, с идеята на автора. За мен това е по-ценно, отколкото... Четенето на книги, особено на романи или на нещо, което го мисля някой друг, е... Скоро четах едно изследване в книга, а не в интернет или не в пост във Фейсбук, че всъщност това е, може би, най-съвършеният вид медитация, защото ти си влизаш в мислите, в съзнанието на един друг човек и интерпретираш това, което той иска да ти разкаже по твой си начин. Както между другото, много вярно това е с музиката. Да. В голяма степен. Да. Но наистина аз бях много изненадан от това, че Херберт фон Караян има нещо общо с нашите географски ширини като происход. Той си направо македонец. Така е, всички. Луноземна македонска. Това, което ми е попадало, защо не мога да се сета в коя книга ми попадна това? Дали беше някакъв труд посветен на история на музиката? Но ти беше прав, между другото, че хората го познават като най-великия, може би, диригент и най-големия музикант на нашето, пък и на, може би, на времето въобще. И никой не се е замислил за неговия произход и за това, откъде са корените му, откъде се е появил. Да. Това, което успях да прочета така в този материал, е неговите предци, които са от село Козани, мисля, че така се казва, или Кочани, или Кочени, не знам как да го нарека. Има различни интерпретации. Но да речем, това е в югозападния ъгъл на България. Това село в момента е извън територията на България, но някога е било част от България. И по времето на Самуил, и по времето на Симеон Велики, и по времето на Крум, и така нататък. Значи България е била невероятна и когато се създава Киевска Рус, България вече е била на прага на Второто българско царство, да речеме. И тогава на територията на днешна Европа е имало две държави. Империята на франките и царство България. И не напразно Светослав Рюрик, този, който създава Киевска Рус, си търси жена и я намира сред българите. Това е българската принцеса Елена, която е внучка на княз Борис I, доколкото си спомням. И тя става съпруга на Рюрик и впоследствие е канонизирана. Продължаваш да ме изненадваш. Като Олга Премудрая. Тя със себе си донася в Киевска Рус много книги, предимно от манастирите, от църквите, и по тези книги започва обучението на бъдещия руски, вече като държавност народ. Тя довежда един човек, доколкото знам, от Дупница, който се казва Киприян, или той е бил, може би, малко след нея. Той става първият архиепископ на Киевска Руса.
И други връзки мога да спомена Борис и Глеб, двама високо почитани светци в Русия. Има и градове на тяхно име, и манастири. Те са внуци на цар Самуил. Ще потрети, че продължаваш да ме изненадваш с историческите си познания. Така, има много, много дълбоки връзки между тези народи. Значи, няма да говорим за политика, но това е било преди 1000 години. Да, така аз обаче искам да се върнем. Сигурно са много интересни, може да продължим до утре или поне докато свършат батериите на камерите. Но искам да се върнем сега малко към съвременната музика и състоянието на въобще на симфоничното, на оперното изкуство. Ти продължаваш да си активен, продължаваш да работиш. За съжаление не в България. Значи, аз преди доста години прекъснах изявите си като оперен артист, и то именно поради финансови причини. Просто търсих малко по-големи приходи, които трябваше по някакъв начин, говоря за последното десетилетие на миналия век, когато нещата бяха много разбъркани, не само в България. То не само беше в операта, то беше и в научната работа. И не упреквам никого. Някои хора успяха да устоят. Аз напуснах и се насочих към хорова ансамблова дейност в един колектив, който съществува от 80-та година, и в този колектив съм до ден днешен. Вече 35 години минаха. В този колектив имаше и има и други български. Което е добра цитация за него. Да. Това е хор, който се нарича Големите донски казаци. Централата е във Виена, тъй като там от много години живее основателя на тая формация и неговата жена. Този хор, какво да ви кажа сега, аз като дойдох там, имаше известни имена и от хоровата дейност на България, от хоровите колективи, и като солисти, артисти от оперетата, като Хари Харалампиев, Никола Василев, баритон от Софийската опера, Благой Спасов, един от известните солисти на капела, Светослав Обретенов, Живко Желев, един интересен изпълнител тенор, който много години той и се пенсионира в Германия, Любомир Дяковски, сегашен директор на Плевенската опера, Константин Янков, заслужил артист от Софийската опера, тенор. И почти целият колектив тогава беше съставен от българи. Постепенно към колектива започнаха да се добавят колеги от Русия. Някои идваха оттам, други вече се бяха установили на работа в Чехия, в Германия, в Австрия. И до ден днешен е така. Това е традиция в този хор. Значи, първият колектив е създаден от един семинарист, Сергей Жаров, на остров Лемнос, където са разквартирувани около 1000 казаци, истински казаци, и чакат своите нансенови паспорти, за да тръгнат някъде по света да си намерят място, където да живеят. Фритьоф Нансен е създал тези паспорти именно за милионите имигранти, които са бягали от болшевишката революция, и тези паспорти са им позволявали навсякъде по света да бъдат приети и да се установят трайно. Много от хората са тръгнали през България за Западна Европа, много са останали в Гърция, България, Югославия, други са заминали в Швейцария, Франция, Германия. Една част пресичат океана, говорихме, Уругвай, Парагвай, Аржентина, по-рядко отиват към Съединените щати. И този колектив
В началото той събира някои от тези казаци. Те даже си построяват малка църква на остров Лемнос. Има интересен филм на Никита Михалков по този повод, 2006 година. Много интересен филм. Той е около 2 часа и половина. Именно той е заснет даже на Лемнос. Общо взето, бегалците от така наречената Октомврийска революция, карантинния период, политическата карантина, се е прекарвали по островите в Средиземно море, които тогава са били почти всички турски, т.е. отомански. Турция не е съществувала, тя съществува от времето на Мустафа Кемал. Значи, това са Родос, Лемнос, Лесбос, Крит и така острови. И там те са прекарвали известно време, докато получат своите паспорти, докато бъдат проверени и са тръгвали вече към материк, към Европа. Значи, този казашки хор се установява за известен период в България. Даже първият концерт е бил в Бургас, 1921 година. Даже моята майка си спомни, че в Свиленград, нейния роден град, казаците са идвали на концерт и тя е била на този концерт. В Свиленград също е имало доста бегалци, имигранти, които, значи, по линия на моята баба, по майчина линия, която е имала 5 сестри, още 2 нейни сестри са имали брак с белоемигранти, така наречените. Белоемигранти. Така са ги наречени. Белогвардейци да ги наречем. Това е общото понятие. Този хор се пребивава на територията на България постоянно до към 26-та, 7-та, 8-та година. Правили са турнета в Австрия, в Франция. И след 30-та година започват да се изнасят към Западна Европа, но докато са в България, към колектива се добавят български професионални певци. И затова е тая традиция останала до ден днешен. Значи в Западна Европа има още 2 хора с такава насоченост. Хора на Петър Орлов и хора на Ваня Хлипка. Те са именно казашки хора. И в тези колективи също има български певци. След 30-та година вече започват даже отвъд океана, канят ги в холивудски продукции. Това може да бъде проверено. Участват, нали, в такива исторически... Тоест продължаваш да пътуваш? Аз продължавам. Нашата дейност е предимно в немско говорящите райони на Европа. Австрия, Швейцария, Германия по-рядко. И така, не бих казал, че в последните години работата е много активна, но имаме все още изяви. И това е с моята певческа дейност. И сега остава да напишеш книга или няколко? Започнал си, нали? Не. Не. Не може да бъде. Трябва да започнеш. По-скоро бих разказвал и това, което разказвам, би могло да бъде оформено и редактирано от някой човек. Аз просто не знам защо. Имам много за да разказвам и това са неща, които... Опитвал ли си някой въобще? Не. Страх от лист? Може би да. Знаеш всички големи писатели го имат? Не знам. Много съм чел и смятам, че това не е за всеки да пише книга. Не е за всеки. Това са такива автори, които и в съвременната литература, и в класиката остават трайно присъствие в изминалото след това време. Някои книги съм ги чел по 5 пъти, по 6 пъти. Но си присъствал на места, видял си в първо лице събития, имаш такава памет. Това според мен трябва да остане нещо. Не бива така. Ами, няма да кажа трябва да помисля, защото аз не съм на 38, нито на 48. Но наистина... Аз ще разкажа за моя най-добър приятел, който се казва Краси Майски. Здрасти, Краси. Който май станал на 70 години. Аз не вярвам, но той твърди, че е станал на 70 години. И май на 69 написа първата си книга. И вече има втора.
и които са те стават рок-н-рол истории, другото е нещо като пътепис, но даже първата се нарича етюди за един пръст, защото той може да пише с един пръст само. Аз мога Така, с нищо, нищо не те оправдава. Печатал съм на машина, мога и това да го правя, но не по пълната схема. Добре, опитвам се да измъкна нещо, да направя нещо от целият този подкаст, за който да обещаеш, че ще направиш нещо, ще запишеш нещо, но най-много можеш да обещаеш, че ще дойдеш още един път, може би. Не само един път. Аз просто мога много да разговарям. Действително, ако могат да се използват тези разговори, не е нужно да бъдат заснети, достатъчно да бъдат записани. Може би е възможно да бъдат леко конспектирани, да бъдат преработени, да бъдат махнати излишни неща и може да се получи нещо. Сам не смея. Има един нов формат, който аудиокниги. Аз така съвсем наскоро започна да обръщам внимание, защото получих предложение да записвам аудиокниги, който още не съм решил, че тук много неща се събраха. Но хората започват да слушат книги поради това, че прекарват много време в колите си с тия задръствания. Да. И с пътуванията и става вече като условен рефлекс, защото нищо лошо не пуснеш си радио, там слушаш предимно реклами. Единственото нещо, което можеш да слушаш, това са книги. Така че може да помислиш. Да, всъщност има такъв вариант. Наистина в главата ми много често става такъв хаос. Аз започвам да разказвам на някои хора, на които мисля, че ще им бъде интересно. Хора, които са не само от певческата гилдия или артистичната гилдия, хора, които ме познавали са, примерно, моите родители, и с тях по някакъв път споделям. Виж, трябва да си знаем историята, защото ние ако нямаме история, все едно сме се появили и дори и като музиканти, и като оперни и симфонични изпълнители, да трябва да знаят какво е било величието на тия времена и какво може да бъде, а не защото аз ще го кажа направо, много хора са превърнали това нещо в занаят. Да, отивам да свирим вземени пари, което е срамно. Сега, да не завършим по такъв начин. Кога ще дойдеш пак? Твърде вероятно да бъде в началото на новата година. Добре, да завършим по този начин. Сашо обеща да дойде пак. Това за сега беше всичко от нас. Ще се видим много скоро, само нова година.